Днес всичко е точно. Пусна се на време пред изборния каш. Даже се изплаших, но пък тук имам едни приятни събеседници. Здравейте и добре дошли на Христо Панчугов, Елена Дариева. Как сте? Добър ден. Шегувам се от началото на седмицата. Казвам на нашите зрители, че като видят този каш, значи положението е предизборна кампания. Влизаме в политическите разговори. Как ви изглежда кампанията? Активни ли са участниците? Вече са ясни. Мина периода, в който тръпнахме да видим кой, за кого ще се бори, от коя страна ще застане. Имаше интрига, развенча се тя. Как изглеждат нещата вече на старта? Все още не сме дори в средата на кампанията, по-скоро сме в началото, за това казвам на старта. Наистина тръпнахме до последно, не само ние, но и избирателите. Всъщност, дали? Регистрацията... Между другото, дали са тръпнали избирателите? Много се надявам да има някакъв интерес към... Всъщност, колкото по-голяма интрига има по места, толкова по-голям е логично и интереса към случващото се. Обичайно местните избори пораждат най-висок интерес сред избирателите, защото темите, които може да реши кмета и общинския съвет, са от така всекидневно естество и от непосредствена важност за гражданите, така че наистина за тях е важно кой ще бъде техен градоначалник, но също така е много важно какво ще бъде разпределението в общинските съвети, защото на практика един кмет не може да направи нищо без санкции от общинския съвет, не може да изпълнява програмата си, така че с интерес ще наблюдаваме и мнозинствата, които ще се формират по места. До последния момент се регистрираха кандидати в ОИК-овете. Имаше интриги. Имаше интриги в Бургас. Имаше интрига в София. Най-голямата, може би, с изчакването на номинацията на ГЕРБ СДС. И на редица други места. По тази причина и ние, социолозите, все още изоставаме с данните и резултатите, тъй като искаме да мериме обективните реалности, за да ги измерим, ние трябва да имаме адекватни и актуални. Вече ще имаме, предполагам, повече основа, на която да стъпим в следващата ни среща. Господин Панчугов, на вас как ви изглежда тази кампания в нейния старт, в самото и начало? Започват ли да се активират самите кандидати? Забелязвате ли така раздвижване и наченки на една наистина интересна кампания? Или по-скоро тя ще мине под знака на вялото, на скуката, липсата на интерес, избирателите, да говорим и за тях? Трудно е да се обобщава, тъй като наистина говорим за местни избори. Освен, че сме в началото, много различно е на различните места. Но като цяло, като че ли, една тенденция се спази. Кандидатите се извадиха максимално късно. Много от тях до този момент има места, разбира се, на които имаме повтарящи се кандидати, има такива, на които са изцяло нови такива. Изглежда обаче, като че ли, почти никъде битката не е съвсем предрешена. Тоест, изключения са тези места, в които има само един кандидат, например, или е ясно кой ще спечели, да, още на първи тур или дори на балотаж. В този смисъл, наистина, доколкото има интрига, шанса да се привлече интереса на избирателите е много по-голям. Като цяло обаче, нали, в смисъл, би ми се искало да е вярно, разбира се, трябваше да проверя преди да дойда, което не направих, да е някакси местните избори да предизвикат интерес. Ние сме свикнали с тази мантра, затова, нали, наистина проблемите са до хората. Това са, кметовете се ползват сред политиците с най-високо доверие, поне по последни данни, които съм виждал. Но като че ли последните години видяхме една доста ниска избирателна активност, особено в знаковите места, които следим. Големите областни центрове, например. В София последните няколко избора избирателната активност е по-ниска, отколкото на парламентарни избори. Дори. В този смисъл изглежда българските граждани, въпреки че имат доверие на кмета на сметка на всички останали политици, не вярват, че местната политика е нещо, което те могат да променят, нещо, което ги интересува истински, или по-скоро не са убедени в това, че гласовете им истински оказват влияние. Вчера по този въпрос си говорихме с други ваши колеги и споделих моето лично мнение, не е миродавно, изобщо не го натяквам и налагам тук на масата на нашите зрители, но на мен ми се струва сякаш, че хората може би ще бъдат по-заинтригувани, заинтересовани и мотивирани да отидат до урните за местните избори,
отколкото това, което наблюдавахме като активност на парламентарните. Може би защото има местна интрига, има някаква по-голяма близост между хората и този човек, който ще управлява техния град. Знам ли, по тази линия разсъждавам, дали не допускате пък такъв вариант, по-висока избирателна активност заради разликата и различността в изборите. Имаме и относително мажоритарен избор. Много са факторите, които могат да повлият на избирателната активност и наистина там, където има отчетлив, ярък сблъсък и сериозна интрига, интересът и активността респективно е по-голям. Има обаче населени места, в които кандидатите, говоря за малките общини, тъй като все пак в страната са много преобладаващото са малки общини, предрешен е вота и тогава интереса логично не е кой знае колко голям, при положение, че знаеш какво е предрешена ситуацията. Няма и не вярваш, че можеш да повлияеш по някакъв начин с гласа си. Обаче това, което на мен ми прави много ярко впечатление, тази кампания, която се характеризира и отличава драстично от други кампании за местни избори, от както започна кампанията за местния вот, националните теми доминират в дневния ред на обществото. Първото, на което станахме свидетели, ето и вие в анонса сте казали, кампания под знака на протести. Първо станахме свидетели на земеделските протести. Така. След това последва протеста на енергетиците и на миньорите. Тоест националните теми, които имат отражение върху картината и по места, и тук не говорим само сега за въглищните райони, за Стара Загора, за Перник и за Кюстендил, те се отразяват на вота на национален и в национален план, и в местен план. В началото темите, които тръгнаха, първата тема беше за хляба, втората тема беше за тока. Тези теми навлезаха в дневния ред, което ме кара да допусна, че в тази кампания за местни избори можем да очакваме един така по-засилен интерес към социални теми и социално говорене. На това ме навежда и мисълта, че проблемите, които ние регистрираме по места в изследванията, които правихме на предходния етап, когато течаха номинациите, показаха, че по места се възраждат едни проблеми, които ние бяхме мислехме вече, че са останали в миналото, свързани с обезлюдяване, с спад в качеството на живот, с демографска криза, всичкото в търсенето на работа и на по-добър живот, младите напускат общините. Имаме случаи, в които анкетьорите ми казват, питаме ги кой е най-сериозният проблем на общината и респондентът отговаря самотата, децата ми ги няма. Така че очаквам в тази кампания, защото кампанията ние обръщаме внимание на, да кажем, в София на типично градските теми. Говориме за жълти павета. Да, т.е. какво очаквате? Но всъщност в национален план изборите са много различни. Очаквам в по-малките общини да имаме един така засилен социален елемент в тази кампания. Добре, господин Панчугов, вие какво мислите? Аз силно се надявам избирателната активност да е по-висока, най-вече защото последните няколко парламентарни избори тя беше рекордно ниска. В този смисъл е трудно да се бие тази тенденция, да. Дори да се опитваме. Извън това, ми правят впечатление няколко неща. Нормално е в София, разбира се, кампанията да е национална, винаги е било факт това. Тоест тук до голяма степен ще видим сблъсък не толкова около визията за развитието на града, а толкова колкото възможността да се мобилизира ресурс около национални етикети в лицето на различните партии, които така иначе имат ясни кандидатури вече. В някаква степен това обаче е вярно и за страната. Имаме преобладаващо партийни кандидатури, имаме опит да се ревитализират изчерпани партийни етикети, т.е. виждаме политически формации, които се регистрираха за участие в местните избори, които на национално ниво нямат никакво влияние много отдавна. В този смисъл големия въпрос, който стои всъщност, е дали
дали има изобщо връзка между местните интереси и визията за развитие на града и начина, по който хората гласуват. Или напротив, ще видим в тази ситуация, в която ние се намираме. Чакаме тогава да направим равносметката. Да. На сложихме на масата различните варианти, да видим коя от прогнозите реално ще се реализира. Да. На финала сме на нашия разговор. Ще ви помоля с по едно изречение, максимум две. Доколко предизвестена е тази кампания? С оглед на това, че ваши колеги, политически изследователи, наблюдатели казват, че за първи път, конкретно за София, сякаш е неясно кой кандидат с какви електорални нагласи влиза. Говоря за партийните кандидати. Партийните кандидати имат да преодоляват много сериозни пасиви. Първо да консолидират вота на формациите, които ги подкрепят, издигат, номинират. Доколко винаги се очаква партийното ядро, обаче да ги последва? Избирателите на ГЕРБ трябва да припознаят номинацията, която те направиха, която не е типично партийна. От друга страна, избирателите на Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София по същия начин. Първо трябва да консолидират подкрепата вътре в партийните ядра и след това да търсят разширяване на периферията. Битката в София не е предрешена. Но все пак ние като изследователи работим с емпирични данни. Те първа предстои да измерим какви са нагласите, но не, няма нищо сигурно. Докато за страната имаме така по-ясен поглед. ГЕРБ и ДПС, които имат така едни доста силни позиции в местната власт, до голяма степен се очаква да препотвърдят тези си позиции. Но нека да видим претендентите по места, които излизат с заявката да направят промяна в този управленски модел. На места пък имат шансове. Добре. Кампанията предстои. Финални изречения по темата и от вас, господин Панчугов. Със сигурност ситуацията в София е променена, особено спрямо дори два месеца по-рано. Спрямо две седмици по-рано. Спрямо две седмици по-рано. Което пък прави състезанието истински интересно. Големия въпрос е наистина дали кандидатите ще успеят да намерят верния път към това, всъщност да направят кампанията интересна и да се борят истински за сърцата и умовете на софиянци, от което ще зависи до голяма степен и изхода на битката на края. Мисля, че тук има важна разлика обаче и тя е, че ако всъщност ГЕРБ трябва да мобилизират ядрото, за да припознаят този кандидат, всъщност от срещната страна се сблъсква с ценностен проблем. Там не говорим само за липсата на припознаване на един кандидат. Там говорим за съзнателен и откровенен сблъсък около това, той изобщо дали може да бъде кандидат на тази общност. Това е много сериозен дефицит, който те първа трябва да се преодолява и според мен кандидата изостава. Което пък и промени ситуацията в София. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Очакваме ви много скоро отново в нашето студио, за да видим като се понатрупа материал за коментиране, грубо и жаргонно казано, да видим как ще продължи кампанията и реакциите на хората. Подозирам, че и проучванията тепърва ще стартират. Да. Благодаря ви. Продължаваме след малко, уважаеми зрители.